Здравейте, фенове на Fightcast, аз съм Ивал Дамянов, днес съм с Ноел. Това е човекът, който е зад UFC тениски. Днеска с Ноел сме се събрали да коментираме миналата вече UFC 318 и предстоящата UFC Абу Даби. Здрасти, Ноел, радвам се да се видим. Много е готино студиото, радвам се, че съм тук при вас да си поговорим малко за готини битки. Супер, между другото те покана Ноел на 26 ми ще се пада юли в бар Flame в квартал Стрелбище. От 10 часа ще се събираме да гледаме файт карта. Така че всички фенове на Fightcast, добре дошли, може да ни пишете и съответно ще се радвам да се видим и да се запознаем. Благодаря за поканата, при първа възможност бих дошъл. Добре, сега на тебе какви са ти наблюдението от UFC 318? Така, това беше кала вечерта, с която казахме чао на Диаманта, Дъстин Пориер, една зашеметяваща кариера. Ами беше доста добра карта, имаше много нокаути, беше така задоволителна карта, бих казал. Имаше хубави битки. Добре, Кевин Холанд в тази карта се би за четвърти път тази година, така той е най-активният боец в UFC. Не бяга от битки, направи с Даниел Родригес Ди Рот една много мъжка битка, може би трябваше дори да е мач на вечерта, според много хора. Какво мислиш? Ами, мисля, че първо, когато ги гледах двамата, Холанд ми изглеждаше доста по-лек, не знам дали ти направи впечатление. И наистина хубава битка направиха. Родригес доста вървеше напред и натискаше, сякаш търсеше победата повече. Холанд играеше по-предпазливо и сякаш опитваше се с дългите си крака да държи от дистанция, но не му се получаваше през по-голямата част от двубоя. Ами, той Кевин Холанд, по принцип Ди Рот, Родригес обратен гард, боксьор, той винаги има проблеми в граплинга. Кевин Холанд се опита да се възползва от това нещо, но Ди Рот се справи. Дори мисля, че в един момент застраши Кевин Холанд с сабмишън. Да. Имаше и такъв период, докато Кевин Холанд също застраши няколко пъти с Даршчолк, ако не се бъркам, мисля, че и гилотина веднъж хвана. Но Ди Рот, Rear Naked Choke имаше, мисля, че в втори рунд. Те си размениха между другото моменти в матча. Първо Ди Рот го свали и го разклати. Да. След това Кевин Холанд успя да направи също с съпъркът и беше много близко до приключване. Да, и Ди Рот като го свали се изправи. Тоест, ясно видяхме, че не иска да продължава битката на земя. Да. И явно тази стратегия все пак му донесе победата и е била правилна в случая. Да, да, абсолютно заслужена победа, много мъжки бой, 2 на 1 рунда. Първия за Ди Рот, втория за Холанд, третия пак за Ди Рот. Победи беше абсолютен аутсайдер на букмейкерите, но пъти аутсайдера успява, както видяхме. Често се случва вече. Да, изненада. Между другото, скъпи зрители, може да гледате предишния матч на Майкъл Джонсън. Майкъл Джонсън направи един уникален матч. Уникален матч срещу един от представител на мексиканската школа. Много хубав матч, гледайте го, пак с доста моменти, с доста нокдауни. Заслужаваш си. Така, да продължим напред. Паул Кошта с Роман Копилов. Да, Роман Копилов много беше абсолютният фаворит, Коста беше аутсайдер. Ами, мнението ми за тази битка е, че Коста наистина не знам какъв секрет джус е пил. Видяхме на пресконференцията как се тресеше като поводял. Но наистина успя да си наложи стила на игра, докато Роман аз не видях нищо да прави. Сякаш бездействаше. Нямаше голямо участие в играта. Коста от дистанция беше лоу-кикове, хубав бокс направи. Хай-кикове също Коста вкарваше доста и си наложи стила на игра и сякаш... Между другото, хората коментираха преди мача, че шанса на Коста за победа, ако използва съответно борбата, тъй като Коста всички знаем, че е черен клан по бразилско жилжицо, доста силен физически, докато неговия опонент Копилов е основно страйкър. Да. И той има проблеми с аспектите от борбата, но Коста успя да победи основно в стойка. Хората отписваха Коста, че не е толкова добър страйкър, колкото Копилов. Но Коста мисля, че ги опровърга. Да, ами аз често да ти кажа, Коста не съм го виждал много да се грапълва. Не, той не, даже но е черен клан. Да се сет. А пък Коста
Има хубав страйкинг, също Уитхър, например, хубаво Широмава ще му вкара, Да. има скил, има high level страйкинг и успя да си го наложи. И пак казвам, аз от Роман не видях никаква инициатива да поведе битката в негова посока. Не направи нищо, което да го забележа, че иска да спечели. Коста от друга страна натискаше, беше по-активен, 3 рунда битка. Не се пазеше за никъде, защото и Коста е имал проблеми с кардиото в Коста миналото. така, действително, много прав, имаш проблеми с кардиото. Ако вие искате да нямате проблеми с кардиото, нашата напитка Better Me и Nozway с код UFC 10 за 10% отстъпка, както може да видите тази тениска на Хамзат Шимаев, който ще се бие съвсем скоро, с отново код UFC 10 за 10% отстъпки и може да разгледате сайта, нали така? Точно така, Да, и да си UFC.com. изберете. Сега разбрахме, че нали, Коста победи, доста силна игра, възвръщането може би на Коста предизвика човекът, който е на тениската. Да. Те първо предстои да им форсна. Сега да отидем вече наистина на главния матч. Макс Халуей срещу Дъстин Поириер. Това е една трилогия, която се затварят страниците. Да, приключи. 2-1 за Поириер все пак, 2 победи за една за него, но Халуей си взе реванша Наистина. и не допусна това да има загуби в 2 трилогии. Тъй като за Волкановски е 0-3. Можеше и с Поириер да бъде 0-3, но успя да победи. Пак много интересен матч, размяна на нокдауни, с размяна на моменти в матча. Какво е твоето? Мнението ми, аз преди битката мислех често казано, че Поириер ще победи, тъй като съда за бойците, аз лично по последното им представяне. Последното на Поириер беше срещу Ислам, където направиха наистина много добра битка. Поириер успя да го кътне с хубав лакът. Ислам го побеждаваше и в граплика, и в боксинга. Това е истината, но Поириер не му се даваше и до 5-ти рунд беше си война. Истина е, че Ислам побежда, нали, взимаше повечето рундове, но все пак Поириер показа, че мястото му е сред най-добрите. И поради тази причина мислех, че той ще спечели. Холуей от друга страна пък избухна с неговата скорост, с прецизните си удари. Темпото му на игра беше наистина... Между другото, това, което мен ме изненада в играта на Холуей, че на тази категория вече, нали, съответно горната 70 е доста по-взривен, по-тежко удра, защото той успя да свали, да нокаутира всъщност Джастин Гейдж и успя да свали Поириер, докато в предишните му 2 битки не успя. Тоест, искам да кажа, че на тази категория Холуей се чувства доста добре. Със сигурност, да. Да, което нали, навежда на мисълта при евентуален нали, реванш с Топурия. Какво би следвало на тази категория, тъй като те играха на долната. Да, аз често казано мисля, че даже Холуей много добре се представи в първата му битка с Топурия. Успя да го намери доста пъти, но вече силата на ударите вижда се драстичната разлика просто. И Топурия е много търпелив. Той не прибързва и дебне точния момент и когато успее да нареди има много добър бокс и успява да затваря опонентите си. Да, и доста дълги комбинации прави, което го отличава с 4-5-6 удара. Да. А между другото, след матча нали, се известният Конор Макгрегор твитна, че Дъстин Поириер не заслужава да бъде в залата на славата, тъй като е с 3 загуби в битки за титлата, 2 загуби в битка за BMF пояса и е само временен шампион, че той не заслужава да бъде в залата на славата. Та какво е твоето мнение, тъй като той се е бил с един от най-големите зверове в категорията, има победи над Конор Макгрегор, над Макс Холуей, нали, над Джастин Гейджи, нали, и така нататък. В същото време има 3 битки за титул, действително загуби, но не от кой, от Хабиб, от Ислам Махачев и от Оливейра, да. Така че ти смяташ, че той е достоен за залата на славата, въпреки че не е бил шампион? Според мен все още трябва да се направят точни и ясни критерии по това как даден боец би могъл да влезе в залата на славата. Тъй като, да кажем, има много UFC бойци, които са били шампиони, но често казано не мисля, че заслужават да са в залата на славата. Първият пример, който ми идва на глава е Джамал Хил. Той беше шампион, ама можеш да го сложи в залата на славата. Абсолютно си прав си тук, да. Трябва да има даден критерий, по който, например, бойците да гласуват за даден боец, дали може да влезе. Трябва да има нещо по-конкретно. За мен лично, може би, Дъстин Поириер не трябва да бъде.
знам, че е постигнал наистина много неща, но истината е, че не е бил шампион. За мен човек в залата на славата трябва да попадне, когато първо задължително е бил шампион и второ има още нещо отличително, като отличителна битка, в която се е представил феноменално и да, някакъв рекорд може би, който да е поставил. Той, отличителна битка, която се е поставил, може би третия мач с Конор Макгрегор направи така доста силен рунд. Битки има много. Даже 10 на 8 да. Конор Макгрегор в първия рунд на третата им битка. Но не е бил шампион, това е единственият проблем. Да, бил е временен шампион, но това не е реално шампион. Да, той е държал временно титул, тук се среща с... Тази логика и Гейджи трябва да е. Действително шампион, точно така. Аз тук съм малко на контра на теб, според мен той заслужава да бъде в залата на славата, макар и да не е бил шампион. Да. Но си прав наистина, че трябва да има стандартизация на това как някой да влиза в... Защото това е прямо мое мнение, това всичко е субективно. Да. И няма някакъв критерий, който да е попълнен или някой критерий, който да е изпълнен, за да може да кажем със сигурност този боец в залата на славата. Сега за Халуей, какъв ще следващия мач на Халуей, дори да кажем, ако не е Топуря, спекулира се за матча с Оливейра, те имат история, Халуей има победа над него, това ще е реванш. Да, доколкото си спомням, мисля, че Оливера някаква травма имаше на рамото. Това ще е интересен мач наистина. И ако трябва да дам предикшън, на база на последния матч, може би в момента клона към Халуей. Просто защото Оливера загуби, а той спечели. Но не трябва да отписваме Оливера със сигурност, тъй като битката пренесе ли се на земята, там със сигурност е негово. Това ще е целта на Оливера. Оливера ще се опита да пренесе битката на земята и да заключи Халуей. Той няма смисъл да се бие в стойка. Да, безсмислено е. Той би вървял напред, но би търсил и тейкдауна. Както игра срещу Майкъл Чендлър, ако си спомниш матч, вторият му. И клинч. Да, и събаряше Майкъл Чендлър. Да. Това трябва да му играта с Халуей, иначе ако играе чисто на стойка, няма шанс Оливера. Да. Нали, ако пак вземем предвид последните матчове, нали, матча на Халуей срещу Топуря и матча на Оливера срещу Топуря. Чисто в стойка няма Даже шанс. може да вземе матча на Халуей с Топуря и на Оливера с Топуря. Това също е една база, която може да... Халуей с Топуря, Оливера с Топуря, абсолютно да. Топуря, Халуей по-добре се представи смисъл. Абсолютно. Оливера имаше даден момент за лек лок на Топуря, но Топуря измъкна се и оттам. Вече знаем какво се случва. Ами добре, но да преминем към следващия ивент в Абу Даби, Fight Night. Много хора смятат, че трябваше да бъде pay-per-view евент. Между другото, скъпи зрители, както казах по-рано, ще бъдем в бар Flame в 10 часа. Така че заповядайте, аз ще бъда там и Любослав Кръстев, моят колега. Ще си поговорим и ще си гледаме битките с кеф, както се вика. Така, Ноел. Сега за мачовете Шара Нурмагомедов срещу Марк Андре. Марк Андре е канадски боец. Шара Магомедов стана така доста популярен с неговия страйкинг, нали, с ексцентричната му пирата. Ексцентричната му визия. Какво мислиш за този матч? Ами, често казано, мисля, че Шара е време да се завърне след неговата загуба срещу Венъм Пейдж. Там не успя да си наложи стила и Венъм Пейдж наистина го доминира в страйкинг. Шара трябва просто да си наблегне на своята игра. Фен съм на неговия дабъл бак спининг. Да. И изненадва със сигурност, така че бих заложил за него с нокаут. Кой рунд не мога да кажа. Да, смисъл по същия начин. Марк Андре не е лош боец, но за мен на фона на Шара Магомедов е посредствен. Да. Абсолютно посредствен на фона на боец като Шара. Според мен, тъй като Дейна Уайт знае, че той е доста маркетингов, доста ексцентричен вид, има забавене, има присъствие пред камерите и той иска да го изгради. И сега съответно след такава загуба, за мен са му дали един такъв матч по-печеливщ, защото Марк Андре, дори да има умения в борбата, няма да може да се справи с Шара в граплинг аспекта, пък в страйкинг аспекта, нали, на всички ни е ясно Шара. Шара имаше проблеми, между другото, с MVP, защото MVP е много дълъг, много висок и се използваше много рича.
и Шара въобще не можеше да го докосне. Тук вече нивата на страйкинг са... Не, съвсем различни са нивата на страйкинг. Тук така че аз ще се присъединя към тебе с прогноза, че този матч няма да види съдийските решения и то ще бъде в полза на дагестанския пират. Така казано. Добре, да продължим напред. Брайс Мичел е един така доста контроверсиален, доста скандален боец. Скандален е правилната дума. Излиза срещу Саид Нурмагомедов. Отново трудата на Хабиб от дагестанската школа, но така доста по-колеблив от своите роднини. Така да го кажем. Какво мислиш за този матч? Двама страхотни граплери, не лоши страйкъри. Със сигурност, да. Според мен, доколкото спомням последната битка на Саид, той я загуби, но я загуби заради кардио, проблеми с кардиото. Което за мен не е допустимо за 3-рундова битка и надявам се да е работил над него, иначе има брутален страйкинг, много макефи, много хубав страйкинг има, в борбата е добър и според мен в страйкинг е по-добър. Брайс Мичел от друга страна, борбата му наистина има умения, що му спря да тейкдаун Топурия, а Топурия си е много добър играплър, освен страйкър. Така че в стойка мисля, че Саид със сигурност ще има предимство. По-бърз ми изглежда Саид и според мен трябва да се използва страйкъга повече, да не набляга толкова на борбата и казвам съдийско решение за Саид. Да, абсолютно съм съгласен с теб за повече. Само че аз тук ще заложа на изненадата. Аз смятам, че Брайс Мичел ще победи със съдийско решение. Смятам, че Саид Нурмагомедов няма да си подобри кардиото. Да. Това е мое мнение, да поживеем, да повидим. Но всичко ще е много интересен мач, защото общо взето двамата ще си... Аз така го виждам, че ще си неутрализира до някъде играта на земя. Ще играят в стойка. Да, Саид Нурмагомедов има предимство в стойка. Брайс Мичел ще се опитва повече да разкъсва играта в по-такъв мръсен бокс, Саид Нурмагомедов се опитва да е повече на дистанция и да си по-далеч от Брайс Мичел. Брайс Мичел ще скъсява дистанция и грозен клинч, игра в клинч. Виж, аз съм убеден, че ще бъде по този начин матча. Въпросът е кой ще си наложи играта. Саид просто не трябва да се изхвърля с хвърчащи кикове. Знам, че е атрактивно, но сме го виждали при случаи като и Мишел Перера. Как това всъщност ти взима доста от кардиото. Доста от кардиото, абсолютно така. Трябва по-събрано да играе, да си цъка лоу-кик отдалече, хай-кикове с ръцете, спининг-бак кикове и това мисля, че би трябвало да е неговия геймплан. Ами добре да обобщим, значи в миналия матч двамата сме единодушни за победа на Шара Магомедов срещу Марк Андре по точки. Сега имаме някакви разногласия. Относно, ти смяташ, че Нурмагомедов ще бъде по точки, аз смятам, че Брайс Мичел ще бъде по точки и двамата сме на мнение, че матч ще стигне до съдиите, че се неутрализират. Сега преминем към колмейн ивента Петър Ян срещу Маркъс Макги. Маркъс Макги е едно ново лице в UFC с 3 победи, феноменален страйкър, стил Муай Тай. Сега се срещу един така доста завършен боец. С добра борба, джудо, самбо, бокс, кикбокс. Ами, често казвам, нямам много големи наблюдения над опонента на Петър Ян, но тук залагам на старото куче Петър Ян. Просто според мен той, беше доста пъти отрязан от съдите. Да. При битката му с Шон Омайли, при битката му с кой още беше? Изкочи ми от главата, но имаше със сигурност близки битки. Да, с Шон Омайли загуби по точки, Мераб си го победи. Мераб го би доста доминантно, но последната му битка мисля, че срещу Фигареро беше. И той победи. Да, и победи феноменално, в смисъл много хубав трип прави, много хубаво спъва своя опонент. Събаряне, да. И страйкинга му е наистина феноменален, муайтайски, дигнат гард, сменя гардовете също доста често, хубав дефенс има, кардио има и залагам за матча, който каза съдийското загуби от Стърлинг реванш. Да. Много пак спорно решение. Пак близко, да. Да. Залагаш на Ян. Да, Ян 3 рунда битка. Не мога да кажа точно. Според мен в категория до 61 кг е много интересно, тъй като на всички ни е ясна или очевидна доминацията на Мераб.
Със сигурност. Но всички смятат, че човекът, който може да се противопостави на Мераб, нали вече като изключим Шон Омари, който загуби, е Омар Нурмагомедов. Но много хора изключват от картинката Петър Ян, който е побеждавал примерно Кори Санхеген, който хода да следващия голям претендент. Всички не си искаше да видим Омар Нурмагомедов срещу Петър Ян, но той така явно не се е възстановил битката с Мераб. И Петър Ян би Фигередо и сега виждаме Петър Ян също така ново лице в UFC, нали, в лицето на Маркъс Маги. Аз също очаквам като те победа на Петър Ян. Мисля, че или доминантно решение, или дори може да имаме късен стопеч, може да има технически нокаут. Така в третия рунд. Да кажем, потенциално Петър Ян бие, съответно Мераб си защитава титлата и сега имаме number one contender, нали, файт. Омар Нурмагомедов срещу Петър Ян. Ти как виждаш този матч? Как би се развил според тебе? Според мен Омар би победил. Според мен граплинга му е по-добър от този на Петър Ян. Аз съм, съгласен съм, да. Страйкинга също му е много добър на Омар. Срещу Мераб видяхме Мераб успя да го победи, но в страйкинг всъщност, ако се загледаме, Омар успя доста повече удари да нанесе чисти, докато Мераб го победи с прешър и волюм и с неговото кардио. Ако Омар имаше кардиото на Мераб, не мисля, че нещата биха се развели по този начин. Не мисля, че Мераб победи 3-2. Да. Мисля, че не беше чак толкова доминантна победата му, макар че в последните рундове изглеждаше такава. И ако видим съответно Петър Ян и Омар, бих заложил на Омар. Поради простата причина, че те първо влиза в пика си, страйкинга му наистина е феноменален и много ма кефи. И се кефи, че има дагестанци, които умеят не само да се борят, а и да се страйкват. И това е моето мнение за тази битка. Аз не съм абсолютно убеден, нали, в победата на Омар. Смятам, че той ще е фаворит. Бих прогнозирал може би негова победа, но смятам, че може би ще е така доста корава битка и може дори да е битка на годината. Мисля, има потенциал за такава битка. Има със сигурност, тъй като ако битката се проведе в страйкинг, да, но мисля, че Омар много хубаво може да умеши страйкинга и граплинга и оттам да създаде проблеми на Петър Ян, но ще видим вече как ще се развият битките. Така да продължим сега към мейн ивента. Мейн ивента е Робърт Уитакър, така едно старо куче, бивш шампион, се изправя срещу The Reader. Да. Така една ново попълнение в UFC. Може би бих се изшегувал Дрикъс Дуплеси от алтернативна вселена. Такъв стил на бой, малко нестандартен, малко непредсказуем, феноменален граплър и също така видяхме и не лош страйкър, макар и срещу Бо Никъл. Аз The Reader мисля, че е кикбоксер. В миналото мисля, че е бил той е кикбоксер по принцип като всеки холандец, но той има много добър граплинг. Ако му загледаш всичките мачове, той основно печели с събмишъни. Да, това не съм го забелязал. По принцип той е кикбоксер, но за кикбоксер той е много по-добър граплър, отколкото е кикбоксер. Това е отново интересното при него. Че, както хем е кикбоксер от Холандия, хем е кикбоксер от Холандия, хем е страхотен граплър. Двете неща не са много съвместими. След последната битка наистина на The Reader, той много, много добре успя да приключи своя опонент Бо Никъл, който доста хора може би надценяваха. Тъй като се видя, че има още какво да учи. Бо Никъл беше предизвикал Хамзат, искаше с него да се бие, но просто има още път. Бо Никъл се върна към борбата, по принцип. Така ли? Тоест? Тоест записа се там да се състезава в някакво първенство по борба. Така ли? Не знам дали се отказа от кариерата му в UFC, но върна се да се състезава. Според мен ще си продължи, просто трябва да поработи над цялост, над всички аспекти. Той е млад, между другото. И няма много битки. Това е млад. Аз ще го разбира се, Бо Никъл е невероятен боец, страхотен борец. Просто може би опита, който има The Reader, който е бил шампион в друга организация, двоен шампион, това си оказва влияние. В смисъл, опонентите, с които ти си играл, действително си оказват влияние. Със сигурност и нивото. Прогнозата ти на тебе за Уитакър и The Reader? Уитакър, мисля, че нека да помисля. Тъй като
Последния му матч, нищо не мога да се извлеча от него. С Хамзат? Да, в смисъл няма какво да взема от този матч. Ами що е Хамзат, по принцип ти се хвърля в краката на третата секунда и всичко зависи дали ще оцелеш първи рунд. В смисъл, ако не оцелеш първи рунд, няма какво да се извади като пулка. Ако оцелеш втори рунд, вече почваме да говориме, примерно като Осман. Залагам на Уитакър. Въпреки доброто представяне на Деридер. Аз съм на твоето мнение и аз залагам на Робърт Уитакър. Смятам, че разшивиме винтедж Робърт Уитакър. Брилянт не играва в стойка, ще спре тейкдауните и отново виждам победа по точки или може би късно спиране в четвърти или петия рунд. И аз мисля, че Уитакър ще се върне с неговия страйкинг. Вече наистина годините напредват, но според мен все още има този боец в него. Аз също съм съгласен с тебе, давам си моята прогноза, Уитакър, като тебе, присъединявам се, скъпи зрители, това беше от нас. Аз съм Ивайло Дамянов от Fightcast, мене беше Ноел. Не забравяйте да коментирате, да шервате и пишете в коментарите вашето мнение и съответно вашите прогнози. До нови срещи! Чао!